Ние в Procredit Bank сме се посветили на малкия и среден бизнес. Помагаме му по всякакъв начин да се развива и да расте. И все пак вярваме, че всеки трябва да прави това, в което е най-добър. Затова, ако вашият бизнес има нужда от финансова подкрепа, експертен съвет и перфектно банково обслужване, ние сме винаги на среща. Procredit Bank. Необикновени неща за обикновени хора.